Средният експлоатационен срок на бойлер с водоналивен резервоар в Европа днес е от 8 до 12 години. В 70-те и 80-те години на миналия век същият уред е служил от 20 до 30 години. И отново, това не е въпрос на технически прогрес. Това е въпрос на конструктивни решения, взети съзнателно, и които никога не излизат на преден план, когато стоите в магазина пред редица блестящи бели цилиндри с логата на Аристон, Бош, Вайланд или Дразиче. Днес разглеждаме индустрията на бойлерите с водоналивни резервоари отвътре. Трите възела, които определят реалния живот на вашия уред. Защо анодният прът е най-важната част, за която никой не ви разказва при покупката? И защо бойлер за 800 евро може да издържи по-малко от бойлер за 300, ако не знаете на какво да обръщате внимание? Нека започнем с основната конструкция, която не се е променила от 100 години. Бойлерът с резервоар е по същество топлоизолиран съд с нагревателен елемент и система за защита от корозия. Водата се нагрява и се съхранява под налягане до момента на употреба. Принципът на работа е абсолютно непроменен от появата на първите промишлени водонагреватели в началото на 20 век. Сложността се крие не в принципа, а в това от какви материали и с каква точност са изработени трите ключови компонента, от които зависи всичко. Първият компонент – резервоарът и неговото вътрешно покритие. Корпусът на резервоара е направен от стомана. Стоманата и водата – лоши съседи. Без защитно покритие, стомананият резервоар ще издържи от 1 до 3 години, преди да се появи ръжда и течове. Затова вътрешната повърхност на резервоара се покрива с защитен слой. Тук производителите се разделят в два производно различни подхода. И именно този избор определя реалния експлоатационен срок. Първият подход – емайлиране. Вътрешната повърхност на резервоара се покрива с стъклена емайл при температура от 800 до 900 градуса Целзий. Емайлът създава химически неутрален, стъкловиден слой между стоманата и водата. Това е надежден и изпитан метод за защита с документиран живот от 15 до 25 години при правилна поддръжка. Повечето масови бойлери на европейския пазар използват именно емайлиран резервоар. Вторият подход – неръждаема стомана. Резервоарът е изработен от хранителна неръждаема стомана, без допълнително покритие. Неръждаемата стомана е химически устойчива на корозия в повечето условия и при правилен избор на марката осигурява живот от 20 до 35 години. Бойлерите с резервоар от неръждаема стомана са по-скъпи и се срещат предимно в премиум сегмента, както и в продуктите на скандинавски и чешки производители. Проблемът с емайлираните резервоари не е в самата технология, а в качеството на нейното изпълнение. Емайлът се нанася при много висока температура и изисква равномерно покритие без микропукнатини и пропуски. В заводи, където се стремят да намалят производствените разходи чрез ускоряване на цикъла на изпичане или намаляване на дебелината на емайловия слой, се появяват микродефекти, невидими при стандартния контрол на качеството. Тези микродефекти са точките, от които корозията започва отвътре и където след 5 до 7 години се появяват първите признаци на теч. Производителят знае това. Именно за това всеки емайлиран бойлер има втора линия на защита. Вторият компонент – магнезиевият аноден прът. И това е частта, за която почти никога не ви разказват в магазина. Магнезиевият анод е прът от чист магнезий или магнезиева сплав, монтиран вътре в резервоара и свързан с неговия стоманен корпус. Той работи по принципа на електрохимичната защита. Магнезият е по-активен метал от стоманата, затова в присъствието на електролит, т.е. на вода, магнезият се окислява пръв и предпазва стоманата от корозия. Анодът буквално се жертва в името на резервоара. Изчисленият живот на стандартен магнезиев анод е от 2 до 4 години, в зависимост от твърдостта и химичния състав на водата. След като анодът се разтвори напълно, резервоарът остава без електрохимична защита и корозията започва стремително. Ето ключовият момент, който производителите никога не извеждат на преден план. Смяната на магнезиевия анод е задължителна част от техническата поддръжка на бойлера. Без тази смяна на всеки 2 до 4 години, животът дори на качествен емайлиран резервоар се съкращава двойно или тройно.
Но в повечето ръководства за експлоатация това изискване е споменато с дребен шрифт в техническия раздел и почти никой продавач не го споменава при продажбата. Резултатът е предвидим. Купувачът получава бойлера, не знае за необходимостта от поддръжка на анода. След 5 до 6 години резервоарът започва да ръждясва отвътре и купувачът стига до извода, че бойлерът просто се е оказал некачествен. В действителност, той се е оказал необслужван и производителят е предвиждал точно това. Съществува още един вид анодна защита, използван в премиалния сегмент – активен титанов анод с външно захранване. За разлика от магнезиевия анод, който постепенно се изразходва, титановият получава електрически ток от външен източник и не се разтваря. Срокът му на експлоатация е практически неограничен и не изисква подмяна. Бойлерите с активна анодна защита струват от 20 до 40% повече, но служат значително по-дълго от аналозите с магнезиев анод, при условие, че купувачът не знае за необходимостта от редовната му подмяна. Третият компонент – нагревателният елемент и термостатът. Нагревателният елемент на бойлера представлява тръбен електронагревател, потопен директно във водата или поставен в сух защитен кожух. Първият тип се нарича мокър тен, вторият – сух. Разликата е принципна, особено при условия на твърда вода. Мокрият тен влиза в директен контакт с водата. В региони с твърда вода, а повечето градове в Централна и Източна Европа имат твърда или много твърда вода, върху повърхността на мокрия тен се образува котлен камък от калциеви и магнезиеви соли. Слой от 3 мм котлен камък увеличава енергопотреблението с 20 до 30% и намалява наполовина живота на нагревателния елемент. Отстраняването на котления камък изисква химическо почистване или физичен демонтаж на тена, процедура, която струва от 50 до 150 евро, в зависимост от достъпността на елемента. Сухият тен е поставен в херметичен кожух и не влиза в директен контакт с водата. Котлен камък върху него не се образува. Срокът на експлоатация на сухия тен е 2 до 3 пъти по-висок от този на мокрия в региони с твърда вода. Бойлерите с сух тен са стандарт за пазарите на Централна Европа. Чешкият производител Дразице, например, изгражда повечето си модели именно върху тази конструкция. Повечето масови бойлери на общоевропейския пазар от Ariston и Bosch използват мокър тен като по-евтино производствено решение. И нито един от тях не поставя на опаковката предупреждение, че в регион с твърда вода този тен ще се нуждае от почистване на всеки 2 до 3 години. Сега за концентрацията на пазара, която определя това, което виждате по рафтовете на магазините. Пазарът на бойлери с водна резервоар в Европа се контролира от няколко големи групи. Ariston Thermo Group е най-големият производител на водогреячи в Европа и контролира марките Ariston, Elco и редица регионални търговски наименования. Bosch Thermotechnology произвежда бойлери под марките Bosch, Junkers и Buderus. Vaillant Group обхваща марките Vaillant и Sunye Duval. Atlantic Group контролира Atlantic, Thermor и Suter. Логиката е същата, която срещаме и в други продуктови категории. Десетки имена, но само няколко реални производители, общи производствени платформи и обща логика на конструктивните компромиси, където икономията от дебелината на анода или качеството на емайлирането остава незабележима за купувача до момента, в който гаранцията вече е изтекла. Какво наистина си струва да търсите при избора на бойлер? Първо, обърнете внимание на типа анодна защита. Активният титанов анод с външно захранване е значително по-добро дългосрочно решение от магнезиевия анод, особено ако не планирате редовно да обслужвате уреда. Ако бойлерът е оборудван с магнезиев анод, запишете в календара за поддръжка подмяната му на всеки 2 до 3 години, веднага след покупката. Второ, за региони с твърда вода, избирайте бойлер с сух тен. Това е една единствена техническа характеристика, която може да удвои реалния живот на нагревателния елемент без никакви допълнителни разходи за поддръжка. Трето, разгледайте бойлери с резервоар от нераждаема стомана, ако бюджетът позволява. Чешките производители Дразице и словашкият Татрамат предлагат бойлери с нераждаем резервоар в средния ценови сегмент,
значително по-достъпно от премиалните западноевропейски марки със същата технология. Четвърто. Монтирайте филтър за омекотяване или полифосфатен филтър на входа на студената вода към бойлера. Това е най-евтиното и най-ефективното решение за защита, както на тена, така и на вътрешната повърхност на резервоара от котлен камък, независимо кой бойлер сте избрали. Бойлерът с банята ви е един от малкото големи домакински уреди, чието живот почти изцяло се определя от 3 конструктивни параметъра и едно просто годишно обслужване. Производителите знаят това. Те съзнателно избират по-евтини конструктивни решения и съзнателно не споменават изискванията за поддръжка в момента на продажбата. Логотипът върху корпуса на бойлера е маркетингово решение. Типът анод, материалът на резервоара и конструкцията на тена – това е, което всъщност купувате.